И сега снимаме поредния ден на риболов. Да. С малко слабо, ама добре. Оп, Виж, води. я чакай. Води. Давай. Няма нищо. Жалко. Абе, ам колко часа стана? Той май е спрял, 12 без 15 показва. Няма Ама ли дали батерия? верен? Няма ли? Ага, тръгна, тръгна. Тръгна ли? 12 без 10. Що о, искаш да си ходим ли? Не, рано е.